Добър ден! В това видео ще ви покажа една кратка демонстрация как да обработим правилно външен ъгъл на MDF перваз. Ето тук може да видите как е външния ъгъл при срязване. За да го скриете това нещо, ви е нужно нещо кръгло като отвърка. В случая аз ползвам фазомер. И ето така, като го натиснем, как изглежда, без да се използва акрил, без да се използва абсолютно нищо. Просто едно фазомерче. Ето тук виждате как е отворило. Сега ще се опитам нагледно да ви покажа как се случват нещата. Ето го, перфектен външен ъгъл. Пробвайте, тигърчета, работи. Живи и здрави!